Скъпи гости, добре дошли в Етнографския музей. Благодаря ви много, че сте тук, защото радостта е истинска, когато е споделена. Още един път добре дошли, за да сме заедно на Великден. С нас е директорката на Регионален исторически музей Бургас, госпожа Дражева. И от мен честит празник на всички, светли дни да бъдат и по-нататък. Желая ви много здраве, много семейно щастие и нека отново да започнем с ония хубави мигове на нашата великденска трапеза и великденски празник, така както нашите прадеди са празнували този прекрасен и велик ден за цялото християнство. Нека Роси Топалова да представи нашите изпълнители и предварително да се извиня на всички гости за това, че днес може би те ще бъдат малко затруднени с озвучаването, но за това пък от сърце нека да попеят и ние всички заедно накрая да поиграеме на великденското хоро. Представям ви състав за македонски песни при дружество Пилистер, град Бургас. Ръководител Мирчо Петров.